Националните ни състезателки по художествена гимнастика, девойки индивидуално, проведоха контролно състезание на стадион Раковски пред погледа на Мария Петрова, Бранимира Маркова и Християна Тодорова. Грациите ни показаха композициите си на обръч, топка, бухалки, както и на лента. Освен че зрителите в залата се насладиха на съчетанията на девойките ни, бяха избрани и състезателките, които ще попаднат в основният и разширения състав.